Трябваше да стана аз един танцор, сега трябва да даваш в топ 10. Да, друго си е. Внимай обаче какво си пожелаваш, защото господин премиерът е с саби, ама на тебе може да се падне едно такова малко нощче и отекал си. Така, внимавайте, защото започва ох да, ох не. Момичета и Иво гледат да стана си много сериозно, да. Аз задавам въпроси, неудобни са, но трябва да бъдете много честни и да отговаряте искрено. Настанявам се удобно. Да, да, така е. Започвам с първият. Говориш ли по време на любов? А, да. Ти какво споделяш в такива моменти? Айде, аплодисменти и замахи. Айде. Ще стресна малко хората. Само да те питам, една програма ли вървиш, с едни неща ли говориш или така разнообразяваш? Ми разнообразявам, да. Като радиото си, нали? Според зависи какво, нали? Ми зависи какво искам. Прегръщаш, да. Какво... Ама ти указания ли даваш? Добре. И сега следващия. Оплаквали ли са се съседите, защото правиш много шумен секс? Не. Чакай сега. Не съм имал по-късно. Ама на мен не стана интересно, защото Маги също вдигна да за предишното. Аз исках да я питам какво говори тя. Нали, вълнувата, това ти е много важно. Ти какво вдигна? Нищо не съм вдигнала. На предишното ти говориш ли? Нищо не съм казала. Какво говорят те? Защо нищо не каза? Защо ти само мене ме питаш? Някакви неща. Защо те не казват? Защо си домакини и трябва да... Какво да направиш? Ти да говориш. Разкажете ми какво говорите вие. Вие сте певица. Слушайте. Сега, спал ли си с някого само за да се отървеш от него? Ти представяш ли? Айде. Много жалко. Айде, бре, ох, не мога. Много си досаден, да. Айде, да. От мене да мине. Айде, да мине. Страшно. Случвало ли се да си напишкаш обувките или да си ги напръскаш така някак? Да. Не? И при нас е по-трудно. Е как? По-трудно е, да, доста по-трудно. На външни туалетни, на къмпинг, нещо не сте ли ходили? Има вятър, леко попръсква. Много ли се надяваш? Не. Не, аз не надявам, просто питам, има всякакви неща, които се случват. Винаги ли се гледаш, когато те дават по телевизията? Добре. Случвало ли ти се на косъм да разминеш две свои гаджета? Значи се едно в една стая или някъде общо на едно място и така просто общ на косъм. Общ сбор на цялото време, в което сме тя живели. Се смути, тя се смути, аз ще гледам. Хайде сега, аплодисменти, защото е чекът. Дивай. Ама аз съм ги събирала на едно място. Ама аз това... Питам. Добре, така. Добре, да. Хвалайте. Да. Боже. С нощи правили любов. Но днес вече пак може. И сега да завършим последно. Спал ли си с някого, за да отмъстиш на друг? Само по любов. Имате не. Да. Това ми бяха въпросите, хвърлям ги. Еми, не знам какво правите по време на рекламите, но аз лично се настроявам за една много специална игра. Значи за нея се изисква сериозна физическа и психическа подготовка. Да. Дръж се, защото Иве обикновено се излагаш на тези неща. Няма такива неща. Така, пускаме рекламите и се връщаме за големия финал на Мармалад.